и за щастието. Тази идеология на безбройни, непрекъснато увеличаващи се човешки права учи, че щастието е право, не, щастието е привилегия. Човек е дошъл да се очисти, се обърне чрез страдания, чрез лишение, чрез усилие. Щастието не му се полага. Той е дар Божий, той трябва да го заслужи с нещо. Ето целият този мироглед, абсолютно различен от това, което се учи в училището, ще бъде преподаден от вероучението. И тогава човека ще има възможността за информиран, свободен избор, да си избере мирогледа. Дайте му две гледни точки, нека той да си избере едната и да си носи последиците за това. Защо трябва на сила да му се казва само едната гледна точка? Освен това, вероучението ще даде нов поглед на хората върху морала. Защото мейнстрим учи, че доброто и злото, красивото и грозното, истината и лъжата и така нататък са относителни категории, са въпрос едва ли не на обществена договорка. Те са субективни. За мен е добро едно, за теб е добро е друго. Но това са илюзии. Църквата учи, че доброто и злото са обективни и абсолютни понятия. Красивото и грозното, добро, зло, красиво, грозно, истина и лъжа, това са имена на Бог. Затова Достоевски, като казва красотата ще спаси света, той казва Бог ще спаси света.